Извинявам се, малко прекъсна. Ето я помпата. Има си и такова. Ето тук масичка. Трябва малко да побързам, защото тече в момента времето. Ето ги стълбите. Тук е хола. Ето е баба ми. Тук са ми нещата. Ето го стария телефон. Сега излизаме навън. Малко да побързам. Ето там пивката. И тя работи. На вилата сме. Казва се Бабино. Ето люкси имаме. Мивка, която работи. И ето люкта. Бунара. Палатката. Другия двор. Колата. Този видеоклип, ако съберем 6000 лайка, ще се видим на фен среща. Така че гледайте го този клип.